11 човека на 11 декември. Мисля, че сме готови да започваме. Може ли само някой да даде сигнал дали ме чувате добре? Чува ли се? Да. Окей, супер. Супер. Тъкмо споделяме екран сега и започваме. Така, share screen. Този екран не трябва. Супер. Виждате ли екрана? Трябва да го пуснем голям екран. Супер. Вижда се екрана. Супер. Ами днес, както знаете, ще си поговорим за CRO оптимизация. Всъщност какво означава това, каква част от маркетинг въобще упражненията ни е. Преди това ще започна от малко по-назад, изчаквайки да се включат още няколко човека. Одобряваме ги. Ще започна малко по-назад. Всъщност ще постарая следващите няколко 30 минути да мина през нещата, така че те да са полезни за тези от вас, които имат опит и за тези от вас, които по-скоро те първо прохождат с този вид оптимизации. Темите, по които ще минем, са доста, няма да минавам по тях една по една. Много накратко ще разкажа малко повече за ThinkFirst, компанията, която създадохме преди 3 години. Ще разкажа малко повече защо всъщност този вид оптимизация на сайтове е важна, какъв е процеса, какви цели може да си сложите, откъде да започнете и всъщност как да адаптирате плана спрямо това, което искате да постигнете. Направих една мисловна карта, но за сега няма да влизаме в детайли, след това мога да изпратя за тези от вас, за които е интересна. Така, одобрих всички. Много накратко за мен, се занимавам с маркетинг вече около 7 години. Бил съм от страната на клиенти, от страната на агенция, от страната на общо взето всички възможни страни. Последните 7 години тествах и включително и в медиа, така че имам сравнително голяма част от картинката и се старая да прилагам това, което съм научил и съответно да учим постоянно. ThinkFirst е бранд, който вече е на 3 години. Секунда, че се разсейвам, просто одобрявам още хора. ThinkFirst е на 3 години, като малко повече ви разкажа за него. Освен с маркетинг, се занимавам вече от поне повече от 2 години с социално предприемачество и въобще доброволчество. И за мен винаги това е било част от нещата, освен на професионалното си развитие, да помагам на други хора да се развиват и да развиват личностни качества и така нататък. Нещо също важно, може да видите логото на Силестра 2030, която е една организация, която създадах в родния си град, но за това може да си говорим отделно, за тези от вас, които им е интересно. Като последните няколко месеца развиваме и стартъп в сферата на subscription модел и общо взето помагаме на компании да изградят техния subscription модел, както с лендинг, така и с определени инструменти, но за това също мога да разкажа по-скоро отделно. На този етап ще се фокусираме основно върху CRO оптимизацията и всъщност откъде да я захванем и какви резултати може да гоним. Малко повече за екипа ни. ThinkFirst се фокусира върху това да мисли заедно с клиента. Тоест, ние сме фокусирани върху перформанс и оптимизации на онлайн магазини, но работим с доста по-широк диапазон от клиенти. Фокуса ни е да гайдваме клиентите си по процеса и да ги консултираме на първо място, преди да им предлагаме конкретно нещо, което те да направят като реклама. Много често, почти винаги идва за реклама, но понякога следва етап, в който има реалити чек и трябва да се върнем една стъпка по-назад, да подготвим някои неща и да адаптираме плана, всъщност прямо това дали разполагат с 200 лева или с 200 000 лева. Както казах, освен перформанс, CRO оптимизация, така геймификация и програми за лоялност също изграждаме за част от клиентите си. Вече сме работили с повече от 25 компании, но това в момента няма значение. Казах за основните елементи. Специализираме в Google и Facebook реклами, както и оптимизация на сайтове. Повече може да научите от сайта. За тези от вас, които е интересно, прилагаме геймификация на всеки един етап, т.е. от текстовете за реклама във Facebook до елементи в сайта, които могат да се геймифицират и въобще цяла програма за лоялност.
за част от клиентите, но това по-скоро са допълнителни теми, за които може да си говорим за напред. Накрая ще пусна и анкета, в която може да предложите и теми, които искате да разгледаме следващия вебинар. Някои от клиентите, с които сме работили, някои от по-големите, не всички. Накратко за Ecom Talk. Генерално доста време отлагам поредицата, но целта е в нея да резюмираме неща, които сме научили, трендове, които наблюдаваме, и целта ни е да обучаваме повече хора да знаят на къде да се насочат, да знаят какъв тип инструменти има и освен базовото да пусна реклама във Facebook, всъщност развитието на e-commerce се състои в много други неща. Да обучаваме повече хора да ги търсят, да им даваме насоки къде да ги намират и да билдваме комюнити всъщност, стъпка по стъпка, като целта ни е следващата година вече да пуснем и нюслетър до всички, които са атендвали вебинар, може би подкаст и може би втора поредица, която включва повече отговори на въпроси, разглеждане на кейсове, така че да увеличим добавената стойност на този формат, но това по-скоро тепърва дискутираме с екипа как точно да се случи. Отворени сме за идеи от ваша страна, как точно да се случи, така че да е двустранен процес, т.е. не само от нас към вас, ми да идват и въпроси, да може да разнищваме конкретни кейсове, а не само да казваме какво е популярно да се прави, какво е добре да се прави или какво ние сме направили, а по-скоро да влизаме в конкретни ситуации. Много накратко, какво точно е конверсия? Направих уточнение и в описанието на събитието, че събитието е както за хора, които имат онлайн магазини, така и за такива, които просто продават с уебсайт по един или друг начин. Дали той им носи лидове за техния бизнес, или им носи всъщност абонати, които след това те по друг начин конвертират. Най-общо казано, конверсията е процес, който един човек се прави определено действие, което ние искаме той да направи. Може да е абонамент за нюслетър, може да е да създаде акаунт, да се регистрира само, може да е да свали нещо. В най-общия случай говорим за продажба, т.е. някой купува нещо, но това понякога има различно приложение. Зависи от целта, понякога може да са различни неща. Много накратко ще започна и с микроконверсиите. Нещо, което в повечето случаи се подценява и целият бизнес се фокусира върху конверсиите като основна мерна единица, нали, в перформанс средите. Какво искаш? Продажби. Нали? Тоест пускам реклама, за да направя хикс продажби. Нали? Понякога бизнесите не са много конкретизирали целта колко продажби. Затова имаме и таблици, в които уточняваме с какъв бюджет, при средна възвръщаемост и така нататък, как се случват нещата. Малко по-напред ще разгледаме една подобна таблица, която може да ви даде и на вас насока как да смятате този тип неща. Микроконверсиите са важни, защото те ни показват предните елементи по пътя. Тоест, преди човек да купи, той добавя в количка. Преди това е вкарал, добавя в количка, понякога преди това в wishlist, разглежда категорийна страница, влиза в сайта, нали, има поне 4-5 стъпки, които са свързани с различни микроконверсии. И това, което правим за повечето си клиенти е да следим рейшиото, съотношението между влезли в сайта, добавили в количка, купили, нали, в най-общия случай. И понякога, всъщност, анализирайки този вид микроконверсии, можем да разберем къде точно пропадат хората. Нали, нормално е от homepage до добавили в количка да има огромна разлика, примерно 10 пъти, нещо такова, зависи, нали, не мога да конкретизирам за всички бизнеси, но ако добавилите в количка са 100 пъти повече от купилите, имаме такива кейсове, значи нещо не е наред от чекаут страницата до поръчка. Така че следете и микроконверсии, не само крайната поръчка, може това да ви доведе до доста отговори, които са ценни за оптимизацията. Какво накратко е Conversion Rate Optimization? Много общо. Това е процес, в който оптимизираме много елементи, като целим да направим по-ефективен сайта ни. Доста комплексна дисциплина е. В себе си включва със сигурност маркетинг и план за маркетинга, изобщо какво искаме да постигнем на първо място. Въпрос, на който бизнесите понякога не отделят много внимание, но това е нашата роля, нали, на консултанти, нашата и вашата, предполагам, част от вас се занимават също с това. От друга страна е важно да мислим за целия флоу, т.е. клиента хубаво, че трябва да купи и да влезе в сайта, но от влизане до купуване има много стъпки.
Тоест да мислим къде може да има оптимизация, как тя да се случи и как всъщност тя да бъде представена и визуално. Тоест къде да променим нещо по сайта, за да могат да се случат нещата по удобен и лесен начин. Каква дейта ни е нужна? Малко по-напред ще разгледаме инструменти, какво да следим, как да го тракваме. И общо взето има доста Data Analytics, но не Data Analytics в контекста на Data Science и AI. Да, и това е възможно и това сме го вкарали накрая, но по-скоро в контекста на разсъждаване просто. Ако юзера прави действие 1, 2 и 3, то какви са вероятностите да не направи 4? И такъв тип аналитично мислене. И със сигурност понякога е свързано и с Web Development. Някои от нещата просто трябва да се променят в девелопмента на сайта, за да се оптимизират. Не може просто да променим малко текста или дизайна. Понякога са свързани, често са свързани с промени в сайта. Как да го следите? Трябва първо да имате Enhanced E-commerce пуснат в Google Analytics. Нали, тук изхождаме, че вече имате сайт или се готвите да имате сайт. Имате Google Analytics вързан, който е основният метод за тракване на резултати в сайта. И след това имате Enhanced E-commerce Tracking пуснат. Понякога има казуси, така че обърнете внимание след като го пуснете дали наистина сработва добре и отчита ли всичко както трябва. Това е първа стъпка. След това има още доста други неща, които трябва да се сетнат, но това е добро начало и долу в презентацията имате откъде точно да намерите точно тази цифра. Пропуснах да кажа, но ще изпратя презентацията на... Също може би ще е хубаво след това да ми изпратите имейли, защото Meetup не ми дава достъп до мейлите, но anyway, ще видите и ще достъпите презентацията така или иначе. Така, защо е важна тази оптимизация, странно наречена CRO? Много простичко, защото може да помогне драстично за увеличаване на ефективността на сайта. Тук съм дал пример с стандартен бюджет. Във всеки един от кейсовете бюджета е 1000 евро. Приемаме, че това е месечен бюджет за Google и Facebook реклама. Заложили сме средна цена 20 евроцента. И съответно формулата ни изчислява, кликовете са стандартни. Кликовете, които получаваме за тази цена, са едни и същи, с изключение на един от сценариите, ще кажа и за него. И Commerce Conversion Rate в повечето случаи варира в интервала от 0,5 до 2, долу-горе. Може да е 3, може да е 4, но в 80-90% в случаите, когато говорим за онлайн магазини, числото е около 1%. Това означава, че ако 100 човека влизат в сайта, то един човек си купува. Средно, абсолютно базово. За по-големите магазини понякога процента е по-голям и това зависи изключително от много неща, включително и какъв тип трафик вкарвате. Дали трафика е от Google Search, където някой е търсил това, което вие предлагате, или по-скоро е Facebook широка аудитория. Т.е. хората просто са видяли нещо и са цъкнали. Съответно това много може да наклони Commerce Conversion Rate-а. Затварям скобата. Конкретно целта на примера е да ви покаже какъв импакт може да има 20% подобряване на този конкретно conversion rate. В случая първият пример, както виждате, е с 0,8%. Броя на поръчки, които постигаме, в крайна сметка е 40. Тоест 1000 евро бюджет, 40 поръчки. Сега тук не съм сметнал колко е цената на поръчка, но мисля, че за около 25. Това отделно ще го сметнете. Тук е важен брой на поръчки, нали, стойността и ревенюто от поръчките е нещо, което вече е строго индивидуално за всеки един бизнес. Съответно 20%, ако направите промени в сайта си, които да увеличите с 20% conversion rate, не говорим за нещо радикално, много често тези 20% в повечето бизнеси са базови неща, по къде някои бутони се показват, къде нещо е кликаемо, не е кликаемо. Нали, първите 20% са малко по-лесни. Това може да увеличи с 25% всъщност продажбите, което си е доста голям успех. 50% увеличение вече от 0,8 до 1,2 ви носи 50% повече продажби. Със същия рекламен бюджет. Естествено, този вид оптимизации също ви костват ресурси, както понякога може да са in-house, може да са вътрешни, външни. Винаги са свързани с ресурси, но вече трябва да прецените каква част да ги инвестирате в това. Понякога възвръщаемостта спрямо вкарани ресурси е доста по-голяма при CRO оптимизациите. Когато мащаба нараства, т.е. колкото по-голям е онлайн магазина, толкова по-голям е импакта. Защото имайте предвид, в този пример имаме само рекламен трафик, който се остойностява по този начин.
но в повечето сайтове имаме доста органик. Имаме клиенти, за които органика е над 60%. Тоест в тази ситуация импакта на 0,2 промяна е много по-голям. И когато ad бюджета е 10 000, нали, картинката се променя радикално. Това е базов пример. И съответно, ако комбинираме PPC, накратко PPC е перформанс реклама, Google или Facebook, с CRO оптимизация, то бихме могли да удвоим ефекта. Генерално целта на PPC рекламата е тя да намаля цената си. Толкова ако в началото цената за клик е 0,3, стигнала е до 0,2, целта на това да работим с експерти е тя да пада още и още и още. Имаме клиенти, за които вече акаунтите са доста разработени и цената, на която вкарвате кликове е 0,02, т.е. 2 евроцента за клик в сайта. Имаме и такива, за които не пада под 3-4 евро. Нали? Зависи какъв е бизнесът, какво рекламира и така нататък. Тоест, ако комбинирате перформанс и CRO, оптималният резултат би дал доста по-ефективни резултати, но тук вече е въпрос на стратегия и всъщност какъв ресурс може да отделите за това. Кога е подходящо време за CRO оптимизация? Много хора си казват, че ще започна да я правя оптимизацията, когато почна да продавам много. Нали, то е супер да се случва, когато продавате много, но е процес. И дори да не го стартирате с всички възможни опции, а то няма как да стане, защото малко по-напред ще видите колко обширна е темата всъщност. Е хубаво поне да го имате предвид и екипа ви да го има предвид. От една страна, ако онлайн магазина е вече онлайн и се фокусирате примерно в SEO оптимизация и перформанс, хубаво е да върнете темата и да отворите темата с екипа си и да се консултирате, нали, с експерти какво точно може да се промени по сайта, за да продава той малко повече или поне базови промени, които да се направят. Ако те първо сте в development фаза или планирате проект, общо взето съветвам пак да го приложите от самото начало. Казвам го, защото опитът ми показва, че понякога девелопмент компаниите избягват тази част, дори да имат такива хора в екипа. Тоест, UX експерта или CRO експерта в девелопмент компанията или рекламната агенция, много често, за да тръгне сайта лайв по-лесно и да не затруднява програмистите, няма да каже или ще ви спести по някакъв начин някои оптимизации, които могат да се направят преди сайта да е готов. И се стига до това, да го пуснем да е лайв, а след това вече ще го оптимизираме, нали? Което също до някъде е окей, защото може да спести време. От друга страна обаче може и да ви коства пропуснати ползи по някои от сценариите, защото някои от CRO промените са въобще въпрос на структура. През колко стъпки минава човека, какви елементи има на чекаут страницата, на колко стъпки е разделен чекаута и някои от нещата, колкото и да ви се иска да ги оптимизирате на следващия етап, би било твърде скъпо. Така че е по-добре поне в начален етап да планирате това и да работите с партньори за това. Но накратко, кратката версия на процеса. Генерално CRO оптимизацията обхваща много елементи и това е супер кратката версия. За целите на следващите още 25 минути ще ви представя още по-кратка версия. Тоест конкретни неща, които вие може да направите в вашите сайтове, вашите проекти или вашите клиенти, които да доведат до резултат или откъде да започнете изобщо. Няма да влизаме в много детайли за това как... няма влизаме в хипер много детайли, същевременно накрая ще мога да отговоря на въпроси и те, които имат конкретни кейсове, естествено може да си говорим и след това. Да, тук също загатвам за мащабността на задачата, защото освен да подобрите с 20% conversion rate, може да го подобрите и с 100, и с 200. Нали? Тогава нещата стават много по-различни и съответно си струва да инвестирате доста повече, за да се случва това. Особено ако продавате по-скъпи продукти или продавате примерно консултации, за които хората се абонират и ако цената на... Имаме такива клиенти, за които една конверсия им носи lifetime между 500 и 1500 евро. Съответно, в този случай има много голямо значение, когато човека конвертира и колко от трафика, който вкараме за 20-30 хиляди паунда на месец, конвертира. Така че понякога си струва инвестицията, въпрос на планиране и адаптиране на плана.
В крайна сметка, както вече казах, възможностите са милиони. Нали? Това е общо взето един космос, в който имате да се ориентирате и да прецените всъщност кои са елементите, които като промените ще доведат до някакъв резултат. Това не изключва понякога да правите отделни лендинг страници, за да тествате ефективността. Най-общо казано, трябва да изберете елементи, върху които да се фокусирате, работейки с вашия маркетинг екип или с външни консултанти, и да прецените ресурса, който искате да вкарате в средносрочен, дългосрочен план. Няма как да почнете от много далеч, нали, с много амбициозни планове, но пък в повечето случаи има възможност поне в началото да се направят някои малки промени, които да доведат до резултат, и след като той дойде резултата, нали, стъпка по стъпка да се направят и малко по-големи промени, като редизайн на цели страници, на цели сайтове и така нататък. Къде да започнем? На първо място бих ви посъветвал да започнете с това да видите дали целият процес върви добре. Процеса по поръчка в сайта, и включително може да обсъдите с други хора, хората около вас, колеги, дали процесът е напълно окей като флоу, дали се чупи на мобилни устройства и така нататък. След това трябва да видите дейтата в Analytics. Много често там има проблеми. Почти всеки клиент, с който сме работили, може би, не всеки, ама 8 от 10 са имали някакъв казус с Google Analytics, ако не в началото, то след това е излязал. Така че вижте си тракинга, вижте тракинга на конверсиите, вижте как да сетнете конкретни goals, които да следите в фунията. Малко по-напред ще го разгледаме това. Следващата стъпка е да обсъдите с CRO експерт откъде да започнете и какви цели да си поставите. Може да се окаже, че има малки неща, които като промените, т.е. той да ви подскаже за малки неща, които екипа ви да може да промени. И нали, това не е задължително свързано с голяма инвестиция, но тук вече някой, който има повече опит, трябва да погледне и да каже и да може да естимейтне импакта на някои от промените и как всъщност да се случат. Отделете бюджет за това. Със сигурност е добра инвестиция. Началото може да е много малък, буквално няколко часа на месец. Има клиенти, с които работим за това по 2 часа на месец, 2-3 часа на месец. Добро начало и с течение на времето се натрупват и се случват и по-големи неща. Дори с малък бюджет е хубаво все пак да имате стратегия. Тоест, дори да не я наричаме стратегия, ако тая дума на този етап е малко по-мащабна за вас, може да започнем с план. Нека следващите 3 месеца направим това, следващите 6 месеца това и в следващите 12 да опитаме да сме готови с това и това. Задължително е да имате тая част, защото за част от промените примерно A/B тестинг, хитмапове, хитмаповете по-малко, но за A/B тестинга е нужно време. Нужно е доста хора да влязат в сайта, за да може да си правите изводи кое как се е случило точно. И не може да го пуснете днеска и утре да правите изводи. Така че е хубаво да се планира, за да може да вземате решения всъщност в основата на тази оптимизация, да вземате решения на база информация, а не да вземате решения на база аз мисля, че този бутон е много по-яко да е зелен. Защото аз харесвам зелено и повечето хора сигурно харесват зелено. Има цяла редица проучвания, които показват какъв е най-ефективният цвят на бутоните за всяка една стъпка от джърнито. Добавяне в количка, напред да минете и разликата е радикална. Така че има много детайли и затова е най-добре да направите план. Следващите 3 месеца, откъде да почнем, през къде да минем и с кого да работим. Нали? Ако нямаме in-house дизайнер, то на кого да аутсорснем нещата, с кого да говорим и как да ги подредим във времето. Малко повече детайли откъде да започнете и след това ще разкажа и всъщност какви неща да следите в Analytics и общо взето как да тракнете тая част. Както казах, започнете от това да следите микроконверсии. Може да ги следите в Analytics, може да ги следите паралелно и в Google Ads и в Facebook. Просто да сте осъзнати. Искате ли хората все повече да търсят сайта и да добавят в количка, или каква част от вашата фуния е всъщност. Нещо друго важно е да следите конверсии Google Analytics. Малко по-напред ще покажа как се гледа това. Конверсии спрямо устройства и браузър. За повечето клиенти това доста варира. Тоест, ако конверсиите на мобилно устройство или по-конкретно конверсиите на iPhone са 1.2, то понякога конверсиите на Android са примерно 0.8.
И такъв тип неща трябва да ви дадат сигнал, че нещо не е наред и трябва да го погледнете, за да видите всъщност или да го видят програмисти да кажат на какво може да се дължи. Браузъра също стандартно варира доста перформанса спрямо Safari, Google Chrome, Internet Explorer, почти всички забравят да оптимизират и за Android WebView, стандартен браузър за Android, което използват всъщност доста от телефоните. За Explorer все по-малко се оптимизира, по-скоро за Edge. Това също се подценява, така че обърнете внимание на това. Скоростта, едва ли ще ви изненадам, че скоростта е хипер важна, може би е в топ 3 на най-важните неща, да не кажа и в топ 2. Общо взето хората очакват всяка една от страниците в сайта да зарежда до 3 секунди. Днес четох едно проучване, дори което ако сайта се забави, нали, по-скоро в голям мащаб, може би по-западен пазар, но ако сайта се забави с 100 милисекунди, това мисля, че е на 10 от секундата, това сваля с 7% conversion rate. Нали, 7% от 1%, нали, не от всички хора, но все пак си е сериозен импакт. И съответно е нещо, на което трябва да обърнете внимание. От една страна на хомпейджа, но най-общо казано скоростта на страниците, на които пращате трафика. Това може да не е хомпейдж, може да са продуктови страници, може да е чекаут и така нататък. Но е важно да го планирате, защото в повечето случаи е нещо, което може да се промени бързо, но може и да не може. Но е хубаво да сте осъзнати. Нали. Имаме от време на време клиенти, които просто трябва да оптимизират изображенията по сайта си и това носи голяма разлика. Нали, при част от тях е малко по-трудно. Нали. Има доста други неща, които трябва да се оптимизират, като скриптове, като метадейта и така нататък. Но просто трябва да имате план за това как се случва в по-дългосрочен план. Ефективност на база част от деня. Това също е нещо, което може да следите и да планирате всъщност кога пускате нови кампании, кога анонсирате нови промоции или нова страница или нова секция в сайта си, просто да го направите тогава, когато наистина вашата аудитория е най-удобно за нея. Behavior Funnel е също космос тема. Най-общо казано, целта тук е да следим как се движи в фунията човек, всеки един от потребителите и съответно къде отпада, къде колко време остава, къде се забавя и да сме осъзнати за това, да го следим с всички възможни инструменти или поне с някои от тях. Ще ги разгледаме след малко. A/B тестинг е също един от начините за оптимизиране. Със сигурност малко по-напред ще разгледаме още някои от тях. Оптимизация на контента и креатива също могат да доведат до огромен импакт и биха могли да се тестват сравнително лесно с A/B тестинг и паралелно да пуснете 50% на едните, 50% на другите. Доста важно е посланието, тъй като хората имат различни очаквания и най-вероятно хората, които са ви клиенти или които искате да са ви клиенти, са много различни и биха очаквали различни неща като послания. И ако нямате възможност да персонализирате на този етап, то просто е хубаво да тествате кое послание как работи и коя част от аудиториите конвертира по-добре. Навигацията в сайта също е важна част. Един пример ще ви дам. Последните няколко години стана модерно така нареченото сандвич меню за мобилно устройство и хората, дизайнерите толкова почнаха да го харесват, че решиха да го слагат и на десктоп сайтове. Сандвич меню, много накратко, са 3 чертички и като кликнеш на него, тогава ти се показва навигацията. Дори някои големи брандове решиха да го тестват и да го сложат, но една от основните грешки на SEO оптимизациите е, че просто някой решава да направи нещо, защото някой друг го е направил. И решава, че щом той го е направил, а той има много голям бюджет и компания, значи е правилно. Това понякога може да е вярно, но понякога не е. Съответно, сандвич менюто е един от тези кейсове. Сандвич менюто за десктоп е тотален провал. Тоест в повечето случаи хората не го намират, забравят да го кликат, изобщо ефектът не е добър. И съответно трябва да се има предвид всякакъв вид оптимизация на навигацията, така че да е максимално удобна. Дали да има мега меню или да няма, това са вече допълнителни теми. Чекаут процесът е също едно от нещата, които са изключително важни. Едно от най-важното може би в целия сайт,
страниците, на които пращате трафика, и чекаута. Т.е. тук стандартно има много голяма разлика между добавили в количка и купили. И има една микроконверсия, която е Initiate Checkout. Може да следите и в Facebook, и в Google, и в Analytics навсякъде. Ако разликата между Initiate Checkout и Checkout, т.е. някой е стартирал чекаута и те, които са го завършили, е много голяма, много вероятно нещо в процеса куца. Понякога той се разбива на твърде много стъпки, понякога информацията е твърде голяма. Има много казуси, може да влезем отделно в повече детайли, но генерално това е една от най-важните страници, които имате в сайта. Те трябва да са много ясни, колкото се може по-малко текст и да е напълно ясно това, което се случва, това, което клиента да очаква, как да плати, да мине леко процеса, ако е възможно, в сайта, което, ако говорим за онлайн плащане, е сравнително трудна задача. И така нататък. Тук има малко повече информация как да намерите в Google Analytics нещата, за които говорих до момента. Минавам набързо през този слайд, че може да ги разгледате и тествате след това. Така иначе ще имате презентацията. Няколко примера за как да изберете страниците, които да оптимизирате в сайта си. Може да изберете homepage, но може да се окаже, че има и друга страница, която е супер важна, като категорийна или някоя от категорийните в сайта ви. Индикатора в дясно е Page Load Speed, т.е. на колко секунди зарежда всяка една от страниците. И ако страницата на чекаута е 40% по-бавна, то може би е най-добре да се фокусирате в нея. Ако страницата с категории, които всъщност са основните категории в сайта ви, е по-бавна, просто защото е много дълга или елементите са повече или някаква причина, може би е добре да започнете от нея. Просто вижте какъв импакт има, не само като page view-та, а и като конверсии, като каква част от трафика минават през нея и каква част от трафика искате да минава през нея. Левият скриншот е от устройства, т.е. първото е десктоп, тук съм по-къс е скриншота, първото е десктоп, второто е мобайл, третото е таблет. Естествено, обема е много различен. Нали? Тук при вторият сценарий говорим за много по-малка част от трафика, но все пак е малко. Не виждате колко голяма разликата. Тоест, ако на десктоп конвертира 2.74, близо 3%, а на мобилно устройство 0.35, вероятно има някакъв проблем в самия процес. И може би е добре да започнете оттам. Тоест, хубаво да видите всички страници, какъв импакт има, на коя вие искате да обръщате повече внимание и така да изберете. Както казах, homepage, cart page, checkout са супер важни, както за мобилно, така и за десктоп. Хората все повече купуват от телефон, не просто разглеждат от телефон и понякога са склонни, ако чекаута на телефона е твърде бъгав, дълъг, бавен, вместо да станат и да отидат до десктопа или лаптопа, просто да изберат друг сайт или да не поръчат. Няма да имаме време да разгледаме всички тулове за CRO. Те са много. Затова реших тук да ги групирам. Какви видове тулове има? Може да разгледаме отделно в отделен вебинар, всъщност кои тулове какво правят и как да изберете правилния микс от тулове. Но за целта на тази кратко обучение ще минем само по какъв вид са туловете. Първият вид тулове са оптимизация на сърча. За част от бизнесите, както виждате, и в Facebook, в Google няма да коментирам, но и в eBay, и в Amazon, навсякъде сърча има водеща роля. Тоест най-горе в сайта имаме сърч, защото много често вместо да търсим по категории, просто пишем в сърча и излизат неща. Тоест много е важно как излизат нещата. Има много тулове, които могат да помогнат, примерно ако има някакво тайпо, ако някой напише нещо с грешка, въпреки това да му излезе това, което трябва. Или ако напише, примерно, шапка, да му излезе, освен шапка, да му излязат най-продавани шапки, да му излязат различен вид предложения, които са в контекста на това, което търси. Когато търси, показва ли се снимка, трябва ли да натисне Enter, за да излезе на следващата страница? Също, в повечето случаи вече да разчитаме на динамичен search. Контент анализ, най-общо казано, както възприема съдържанието и как се променя съотношението на конверсията спрямо дължината на заглавието, спрямо дължината на описанието, спрямо броя на снимки.
едно от нещата, които може да доведе до доста голяма разлика е просто да имате повече от 3 снимки на продукта, особено когато говорим за малко по-скъпи продукти. A/B тестинга е тотално друго, кажем, необятна тема. След малко ще кажа малко повече за нея. User behavior, едно от основните неща, които следим всъщност, е именно user behavior. Тоест как човека взаимодейства с сайта, какво той прави и всъщност колкото по-добре го разбираме, толкова по-добре можем да вземем по-информирани решения, може да вземаме. И тъй като в Analytics не можем да следим абсолютно всичко, което ни се иска, има допълнителни тулове, с които може да следим хитмапове, кликмапове, да записваме сесии, буквално къде е минала мишката, къде е кликнал и така нататък. И това всъщност да ни даде доста повече информация, на която да стъпим. Геймификация има различни начини да се интегрира. Един от начините е Social Proof. Предполагам, ви е направил впечатление. В някои сайтове долу вляво се показва поп-ъп. Нещо като поп-ъп. Еди си колко човека вече разглежда този продукт или еди си кой току-що купи, такъв тип неща. Друг тип имплементация на геймификацията е просто scarcity ефекта е просто да кажем, че това е с намалено количество. Перфектният сценарий, ако имаме свързана софтуер за складова наличност, за да може това да се случва в реално време, за да покаже когато са намаляващи бройките и остават по-малко. За съжаление, обаче повечето сайтове нямат такава информация в реално време. И ние имаме такива партньори, за които го правим това като нещо допълнително, с което да надградят сайтовете. Така че ако имате нужда от съдействие за такъв тип софтуер, който да ви помага да следите складове на личност в различни магазини, различни складове, можем да подскажем за доста добри решения в България. Контент анализ, всъщност го споменах и по-горе, и Surveys. Сега ще ги разгледам. Много накратко, A/B тестинг е инструмент, с който може да покажете паралелно два възможни сценария. Дали това е разлика в бутона или е разлика в снимката, в текста, it's up to you. Но общо взето показвате, примерно в стандартния вариант, 50% на едните, 50% на другите. 50% от новия трафик влиза в единия сценарий, 50% влиза в другия сценарий. И реално може да прецените кой от сценариите, кой от цветовете на бутона или коя от лендинг страниците включително работи по-добре и да вземете решение спрямо това. Може да ползвате Google Optimize, Optimizely, но за това може да си говорим отделно. Основните видове на A/B тестинга са два. Първият е просто да тествате два варианта. Вариант А и вариант Б. Вторият е вече да влезете в малко повече комплексност и да тествате зависимост между вариант 1 и 2, 2 и 3 и да имате малко по-комплексна гледна точка спрямо микс от различни елементи и съответно импакта да е малко по-голям. Хитмапове, един пример за хитмап. Това е. Да, тук имаме хитмап на десктоп. Тук много интересен един от кейсовете, които имахме, примерно, благодарение на хитмапа и на Analytics, разбрахме, че хората не успяват да намерят на начало на първа страница това, което търсят. Имаше твърде много кликове на стрелкичката за следващи страници. И нали, това е един от изводите, но най-общо казано, примерно в момента виждаме каква част от хората виждат втория слайдер. Кликнали се и виждат второто промо. Каква част от хората кликат на самия слайдер. Къде по менюто кликат и къде не кликат. Колко от тях са кликнали на Search. И общо взето хитмапа ни дава такъв тип информация. Scroll мапа пък може да ни даде докъде скролват нагоре-надолу по сайта. Recordings, както казах, конкретни сесии, но това вече отделно може да го разгледате. Hotjar е тула, който ползваме тук. За част от тях ползваме други тулове. Един от новите тулове, които последните няколко седмици, може би има месец, откакто е анонсиран, може би малко повече, е Microsoft Clarity. Той ни дава също доста информация за това какво наистина се случва в сайта. И въпреки, че на пръв поглед и Analytics ни я дават, тук е много систематизиран в един дашборд, а не в много страници и подстраници, както е в Google. И тук имаме възможността да направим нещо още по-яко.
Именно освен да разгледаме на всяка една от страниците каква е overall статистиката, можем да разгледаме сесии спрямо конкретни показатели. Примерно сесии, конкретно recordings, т.е. записи на сесии спрямо откъде е дошъл трафика. Или записи на сесии спрямо от коя държава е влязъл човека. Или heatmap спрямо какво се случва в една държава. Много често има разлика, характеристики на локалното търсене и това се изразява в малко по-различен вид behavior на потребителите. Microsoft Clarity е tool, може да го ползвате, все още е безплатен. Казах за сервитата. Най-общо казано, искаме да тестваме и да тракваме и всичко да разбираме за потребителите, но това понякога не е възможно. И някои по-комплексни неща или микс от неща е по-добре просто да питаме. Не е забранено. Проучвания сочат, че потребителите доста го толерират и им допада. Особено когато е в такъв кратък вид, нали, не изисква писане. В повечето случаи се препоръчва да е чекбокс, не е свободен текст. И просто питате, какво мислите за тази страница? Имате ли въпроси? Не, имате ли въпроси? По-скоро как бихте оценили? Различни варианти, включително с някои от клиентите сме правили по този начин и сегментация на потребители, след това те да получат нещо конкретно спрямо какво са цъкнали. Това е вече малко по-сложно. И най-общо казвам, не го слагайте на чекаут. Естествено, чекаут е страница, на която трябва да няма никакво разсейване. Дори според някои от тенденциите на страница чекаут дори се изключва навигацията. Т.е. излизаш в една фуния, в която не може да отидеш. Нали, може да отидеш назад, но не можеш да разсейваш други продукти. Нали? Зависи. За някои бизнеси се препоръчва. За онлайн магазини по-скоро не. Персонализация. Най-общо казано, хората все повече предпочитат нещата, които виждат в сайта, да не са дженерик. Т.е. да виждат абсолютно еднакви неща, както в комуникацията ви, имейла и така нататък, така и в сайта. Т.е. вече има доста възможности да персонализирате съдържанието. Има различни видове персонализация. Графиката показва всъщност не просто колко е важно да персонализирате неща, ами как ефекта от персонализацията се натрупва. Тоест, колкото по-дълго време, нали, колкото повече човек влиза и вижда неща, че всъщност са за него, а не просто продукти, не просто трендинг, не просто най-продавани, а най-продаваните спрямо него или спрямо нещата, които е гледал, това носи до доста голям импакт. Няколко идеи от къде да започнете изобщо. Да сегментирате потребителите е добро начало. Тоест, разделете ги. Един начин да ги разделете е стария аналогов начин. Тоест, тези хора, щом са купили това, са в тази категория. Или щом купуват това, значи са в тази. Има вече някои доста адванс тулове, които могат да ви помогнат за сегментация на потребителите спрямо какъв секвенс от действия са свършили, спрямо какъв тип продукти са добавили и купили, а не само спрямо вашите предпочитания. За част от клиенти си предлагаме такъв тип по-адванс Data Science анализ и съответно сегментираме потребителите спрямо поведение, а не спрямо нашите си идеи. Може да персонализирате нюслетъра, разбира се, вече все повече компании, те, които са в сферата на дрехи най-вече, сегментират хоумпейджа, не че точно сегментация, но правят различен хоумпейдж за мъже и жени, което е, да кажем, базова начална стъпка. Може да го правите и по страни, както вече казах, може да го правите и спрямо кой какво е разгледал. И следващото ниво е да покажете примерно на хората нещо, което спрямо това, което са купили, е следващото нещо. Такъв тип неща също предлагаме и вече и в България се забелязва раздвижване, хората започват да става им интересно. Тоест имаме скрипт и алгоритъм, който препоръчва спрямо какво си купил до момента, какъв е най-големия шанс да купиш следващия продукт, т.е. кой е най-големия продукт с списък с продукти с най-голям шанс да бъдат свързани с това, което си купил. Ако си купил колело, примерно, то най-вероятно дейта анализа показва, че следващите 6 месеца ще си купиш нова седалка. Примерно. Защо да не ти предложа седалка, вместо да ти казвам, купи си тук колело още едно. Препоръките могат да са на начална страница, на категорийна, могат да са и на страница карт. С един от клиентите преди повече от 2 години работихме с тул, който имплементира препоръки на 6 места.
6 места в сайта. Тоест начална страница, категорийна страница, продуктова страница, на карт, дори на 404, когато някой влезе на страница, която я няма, дори там имаше препоръчани продукти. И при него условието беше, за да плащаш по-малко на месец за този тул, трябва да вкараш всичките 6 неща. Така че има много потенциал. Може да си говорим отделно как това може да се случи за вашия бизнес. Има първи стъпки, които са възможни за всеки и съответно след това се откриват тотално нови възможности, които включват не само персонализация в сайта, а и персонализация на имейла и рекламата в Facebook. Тоест може да покажем доста по-конкретни неща, подходящи за определен сегмент хора. Един пример, нещо, което правихме за един от нашите клиенти. Оптимизирахме продуктова страница, една от страниците, които имаше нужда от промяна. В случая направихме една идея малко по-добре изглеждаща, с повече снимки, по-лесно добавяне в любими, по-добро разглеждане на голяма снимка и една идея малко по-премиум усещане. В случая става въпрос за доста премиум часовници, до 15-20 хиляди. Съответно това е доста важно и хората очакват да видят нещо различно от снимка, описание и добави в количка. И изключително много са склонни да се доверяват на брандове, които показват малко повече от това, защото така иначе част от продуктите хората не ги купуват за да решат проблема, просто за да демонстрират статус и това трябва да е показано в сайта. Тук успяхме да дигнем с 48% conversion rate на продуктова страница, което си е добро постижение и съответно инвестицията, в крайна сметка, предвид мащаба и цените се възвръща и има смисъл. Естествено, това е свързано и с допълнителен комитмент от екипа. Тоест, те освен да направят копи-пейст на описанието или да напишат описание, тук трябва да въведат едни допълнителни неща. Тоест, изисква някакво време и адаптация и на екипа. И затова по-рано казах, че нещата се движат паралелно. Още един пример за един от клиентите ни. Тук целта беше да вкараме повече хора, които да избират намалени продукти от всички категории, а не само от една категория. Тъй като се наложи общо взето редизайн на целия хомпейдж и хора, които да купуват цял сет баня, а не само по един продукт. Това беше един от казусите и това е едно от нещата, които направихме. За тях оптимизирахме и чекаут страницата и общо взето това увеличи доста драстично. Мисля, че поне с 35% някъде успя да увеличи търсенето на тези продукти и съответно продажбите се увеличиха също. Няколко тенденции, за които вече споменах и след това ще ни остане малко време за въпроси. Скоростта е супер важна, няма да влизам в повече детайли, но с течение на времето скоростта е важна не само защото хората я очакват, скоростта е важна и защото Google я следи. Тоест вашата индексация в Google, която е доста важна, независимо от бизнеса ви, се влияе изключително много скоростта на сайта ви. Тоест CRO оптимизацията не довежда само до повече поръчки и генерално до такъв тип оптимизация, ами до по-добро усещане на клиента, т.е. когато сайта е добре оптимизиран и флоу върви гладко, човека е по-склонен да купи и втори път, да остане лоялен, ако всичко е било наред. А Google е по-склонен да ни покаже на по-високо място, ако сайта ни е бърз. Ако сайта ни е по-бавен, съответно, с течение на времето, баунс рейта ще е висок и това малко по малко ще отказва хората, или поне част от тях, зависи. Ако сте лидери на нещо, което никой друг не предлага, ситуацията може да е малко по-различна. Мобилни плащания. Много е важно да оптимизирате чекаут страницата за конкретно поръчка от мобилен телефон, а не просто за поръчка. Хората го очакват и са склонни все по-вече да избират брандове, които са подготвени за това. Един пример, който тук забравих да сложа, но някои от сайтовете ще ви направи впечатление как на продуктова страница на мобилно устройство бутона добави в количка не е статичен до снимката, а вече е в най-долната част на сайта и е стики. Т.е. където и да скролнете, когато спрете скрола, долу имате един голям бутон най-долу. И той е супер удобен, просто няма как да не го оцелите. Нали? Не е някъде нагоре в страницата, а е най-долу. Нали? Това е едно от нещата, микротехника, която всъщност може да увеличи доста осезаемо конверсиите от мобилни устройства.
Вече казах достатъчно за персонализираното съдържание и за очакванията на хората да виждат нещо поне малко адаптирано за тях. Особено в ситуациите, в които те купуват за N път от определен сайт. Очаква да стане по-бързо и да намерят по-бързо нещата, които искат. Оптимизация за Google Voice Search е другият тренд, който предполагам в България ще се случи с забавяне, но е нещо, което със сигурност се случва и предстои да се развива все повече. И много други неща, но тук вече, за да влезем в конкретика какви са тенденциите в повече детайли, трябва просто да имаме контекста на бизнеса. Защото контекста на fashion, e-commerce е един, контекста на grocery, продукти, хранителни продукти е друг. Нали? Нещата се променят малко. Така че може да си говорим, да споделите всъщност какъв е вашия кейс. Това, което мога да предложа, е безплатна базова консултация на всеки един, който иска да има сайт или иска да помогне на негов клиент. Буквално това не ви обвързва по абсолютно никакъв начин, не означава, че ще ви взема клиента или нещо такова. По-скоро мога да дам насока откъде да почнете и въобще в какъв контекст да мислите, за да може да се случи цялото това нещо. Това бяха основните неща, които исках да кажа. Така че сега имаме време за въпроси и докато си говорим в тая част с въпросите, ще пусна анкетата в чата, за да може да споделите как ви се е сторило и да предложите теми за следващия път, които да разгледаме. Ние имаме идеи, но ще е още по-ценно, ако и вие дадете насоки. Така че давайте с въпросите. Не е напълно изключено, но малко ме съмнява да съм успял да изчерпам всички възможни теми. Може би в чата имаме. Пуснах анкетата в чата, така че може да я отворите. След това ще я пратя, може би по мейла. Добре, имате ли въпроси свързани с това, което успях да разкажа? Добре, ако нямате въпроси, може да ги пратите отделно или може да си говорим отделно и да следите Facebook страницата. Другия вебинар, другия месец вероятно ще е на 15 януари се пада петък. Така че темата зависи и от вас. Попълнете анкетата, за да видим всъщност имате ли опит от обслужване на фирми за услуги. Имаме, да. Имаме опит с услуги. При тях самата фуния е малко по-различна и е много важно, нали, там не е просто категории на чекаут. Много е важно човек да разбере всъщност какво получава в тази услуга. И една от стандартните грешки при част от този бизнес е, че директно влизаш в сайта и на 2 скрола някой вече ти продава, нали? Някой вече те бута към, това са пакетите, купи. Тук е важно постоянно да анализираме всъщност какво човека очаква от тази услуга. Защото е мит, че той щом си купува нещо, значи той очаква това нещо. Понякога причините са различни и колкото по-добре комуникираме това, което той иска да научи, толкова по-добре. Един от стандартните трикове е примерно да имаме знаете, в повечето случаи, кои са най-често зададените въпроси. Вместо да ги сложите в факт секция най-отдолу в сайта или на отделна страница, може просто да комуникирате нещата в сайта си. Т.е. да кажете тази услуга, освен това, което предполагате, че включва, също така тя включва също това и това и още няколко неща, примерно. Но тук вече зависи от какъв е конкретния кейс. Другия стандартно нещо, което трябва да се помисли е как да се представи достатъчно добре визуално нещата. За част от малко по-комплексните неща хората слагат доста текст и това ги отказва. И другото нещо, което може доста да промени играта, е просто междинна итерация. Тоест, дали това е безплатна консултация, дали това е задай въпрос в чата, дали е нещо, което да убеди хората, които са някъде по средата. Тоест, може би им трябва такава услуга, обаче не е напълно ясно. Тоест да потърсите интеракция с тях. Дори имам клиенти, които
за които използваме тулове, които анализират какъв тип, какви са били хората, които са влезли в сайта. Нали? Имат информация от коя компания са и могат да разберат всъщност кой е бил в сайта. Някога не точно кой, но поне от коя компания е бил, съответно да аутричнат някой от тази компания, да кажат, вие сте били в нашия сайт. Дали не ви трябва нещо такова? Това са нещата, които ми хрумват и още нещо, което и ние планираме следващите 1-2 месеца. И това е просто питайте повече хората какво точно искат да получат, дори те да не са на фаза покупка. Тоест, дали това са допълнителни анкети, проучвания. Общо взето това може да откриете доста отговори в това да зададете въпроса директно и да кажете, ние правим това нещо, обаче всъщност искаме да го правим по-добре. Какво още искате да получите и какво би ви убедило да купите и така нататък, дълбайки в проблема. Бихте ли споделили това за разкриващ посетителите? Пишете ми, за да ви пратя няколко. В момента не се сещам как точно беше сайта, но ще ви изпратя няколко. Ние сме ползвали някой от тях. Ще ви ги пусна и ще може да тествате кой от тях може да даде по-добър резултат за вашия конкретно кейс. Някои от тях са по-подходящи за, за бизнеси, които правят lead generation на хора от цял свят. Съответно, като влезе някой от Microsoft, може да го проследиш по някои начини. Ако влезе някой, който не е от голяма компания, няма как, нали. За част от хората има информация, но за част от тях няма. Тя така или иначе тази информация е малко спорно как стига до тула. Така че за нашите ширини не бих казал, че е възможно. Работите ли с по-малки клиенти? Да, работим. Едно от нещата, които си поставихме за цел от самото начало, освен да мислим с бизнесите, е да можем да предложим перфектния микс, без значение дали клиента има 200 лева. Буквално, все още имаме клиенти, които от време на време рекламират с по 200 лева или с 300 и това не е проблем за нас. За нас е ниво на опит да можем да кажем на малките клиенти, започни от тук, IB е тук. Ако се справим с IB, може да мислим и C, D, F и така нататък, нали? Но първата стъпка е много важна и се специализираме в това да може да предложим миксът, точно правилния микс, спрямо всеки един бизнес какъв бюджет може да предложи. Иначе много лесно може да кажем на всичките, вече трябва минимум, ако нямаш 5000 за кампания, няма смисъл да се случи. Но истината е, че се провокираме по този начин да намерим решение. Един пример в момента, който не знам дали е категория малък сайт, но със сигурност е категория сложен кейс. Имаме нов клиент, който вече не е толкова нов, прави personal development сайт, с който той е в ролята на консултант и прави обучителен курс. Този курс обаче ще бъде позициониран в Щатите. Съответно, ние ще рекламираме неговия курс в Щатите с доста ограничен бюджет. И нали, предизвикателството пред нас е как всъщност успяваш да направиш продажби за нещо, което има доста голяма конкуренция. Съответно, разглеждаме всички възможни опции, естимираме Google, Facebook, какъв импакт може да доведе и просто даваме микс за първа стъпка. Първа стъпка, първите 1-2 месеца почваме с толкова малко, тестваме, а понякога се налага и след като изтестваме да сменим стратегията. Нали? Нямаме универсален отговор, но сме готови да работим и с малки бизнеси, за да им показваме и да ги насочваме. Понякога и да обучаваме хора в екипа им или хора, с които работим, да им даваме стъпки, защото понякога това е свързано и с съдържание, и с различни неща, които можем да дадем като посока, но не е задължително ние да правим. Добре, имате ли други въпроси? Може би нямате за сега. Супер. На линия съм, имате мейла на .neko в Gmail, ще го има в презентацията, ще изпратя презентацията заедно с графиката, която показах за смятане на CRO Conversion Rate, за да може да го смятате и да преценявате в какво да вкарате време, как да го сметнете и така нататък. Попълнете анкетата, за да знаем за следващите теми. Една от възможните теми е наистина тулове, защото в контекста на тулове има супер много неща, които могат да са полезни, но изискват време. Дори само един Google Optimize да разгледаме в детайли или Hotjar изисква време. Така че дайте ни повече насоки, така че ще може да отговорим с екипа
помогнем на всеки един от вас, малък или голям. И така, добре. Ако нямате въпроси, благодаря за времето. Ще кача вероятно видеото след няколко дни в YouTube. Имаме YouTube канал, който също може да разгледате. Сега ще го пусна в чата. Ето, пускам YouTube канал. Има вече впечатляващите 7 сабскрайбъра. Вчера го направих. Супер. В YouTube ще пускаме и малко повече неща, вероятно от януари. Малко по-кратки насоки. Така че ще се радвам да се включвате с коментари. Може на Facebook страница да пишете както ви е удобно. Супер. Благодаря ви за времето и до нови срещи. 15 януари ще пусна покана, като сме готови. Чао, чао!